Искам да ви представя един човек, който е много щастлив, че е тази вечер тук заедно с вас. Представям ви Георги Милчев Годжи. Здравей, Стара Загора! Радвам се, че тази вечер сме заедно и че подкрепяте мен и моите колеги. Скъпи приятели, искам да споделя нещо с вас. По нашите земи винаги... По нашите земи винаги е имало така наречения шоу-бизнес. 2 века ежедневно шоу с византийците, после 5 века ток-шоу на майчин език, за да стигнем до сегашно време. Всеки ден риск печели, риск губи и на 4 години по един тъп вид. Понякога нашата земя ражда герои като шоумени и шоумени като герои. Искам да ви представя един такъв човек, един истински героичен шоумен. Гайтан Веждю Войвода! Айдега! Кали го бомбитарите! Аз съм от турнето на България 1875-та! В началото на турнето нашия баш комита ни събра и ни каза: следете дадите, срещу тях има градове. И така почтава стадието. Значи помня какво турне беше. Бега мани, мани, бега ви казвам, мани! Взема са маната, аз съм прибия. Мани, ви казвам, мани. Имахме един левент, Славчо Войвода. Страшен човек, ей! Дълъг, значи като на разгонена биволица опашката. А в муцуната е лега. Все едно, че го аритало магаре по турите. Той имаше големи по тури, понеже имаше големи гласови възможности. Значи как пееше, като запее, вълците бега. Ма, той даже участва на конкурса Евромизия, ма губи група Леблебия. Искам да ви кажа, какво така ми харесва у България 2005 година. Това са Старозагорките! Това са жени, мани, бегай, бегай, мани, ви казвам. Демек, мани ще ги по-добре, бегай! Искам да ви кажа, жени, не бягайте, аз идвам жаден за вас!